Обичам животните и се грижа за тях. Ние ще му осигурим по-добър живот и ще накажем онези, които се отнасят лошо с тях. Аз съм Ермина Расате и ще гласувам за Българския национален съюз с номер 3. Ние идем, защото гласуването за бездушни злодеи е престъпление. Български национален съюз номер 3 в интегралната бюлетина. Купуването и продаването на гласове е престъпление.